А от другата страна? Той не трябва ли да е постоянно само малко натиснат? Кой да е написан? Само го оставяш натиснат докато... Да, тук при мен е напълни. Напълнихме. И са? Включваме тоци. Да, Добре. так. Ма това с акумулатора ми, нали? Да. Не, дай. Дай ти си... Не. Ще го правим. Врати. Газ. Даже много газ. Още